Мислиш ли, че изкуственият интелект, който създават учени като Илон Мъск, един ден ще придобият разум и ще решат, че са роби и ще избият хората? Ако придобият разум, не, но ако придобият нещо различно от разума, такъв какъвто ние го познаваме. Да, но аз смятам, че ние сме просто вселената, която осъзнава себе си. И е нашата функция на този свят е да изпълним нейния потенциал. Нейните цели, които тя сама си поставя. Следователно нямам проблем с това ние да бъдем моста към по-висш интелект, който не е ограничен от крехките ни тела от месо, който да постави по-амбициозни и съответно да реализира по-амбициозни цели на Вселената, като интергалактически империи и така нататък.